сензорката ви. Ами така, като гледам, между другото, както виждам, че и този сензор като хипото е с доста малка лепенка отстрани върху самия сензор, но явно така ги правя за по-нежно, предполагам. И последна стъпка, уверете се, че сензорът е здраво прикрепен след приложението. Само, че в такъв случай... Това е между другото предпазна лепенка. Аз освен да си я сложа, аз обичам да седя с тях, ще си я сложа нея, тъкмо да я видите и вие. Много е сладурска. Така. Добре. Ето я така. Между другото, доста време не съм снимала и чак ми е малко странно, особено като снимах клипчета от Тайланд. Наистина ми беше малко странно, обаче сега напоследък много съм се надъхала и се надявам така да си запазя този ентусиазъм, защото имам нужда от малко разнообразие и положителни емоции, затова планирам да се засиля, пък да не ми остане време, защото сега влизаме в сесия, че